Тай Отоши. Има различни начини на изпълнение на Тай Отоши в зависимост от ситуацията. Това е Тай Отоши, което се изпълнява чрез издърпване на противника в страни. А в това Тай Отоши се изпълнява в момента, в който противника издърпва крака си назад. В това Тай Отоши противника се хвърля чрез издърпване в страни от тялото ви. В някои случаи Тай Отоши се изпълнява с хващане на над страна на яката. Това е двуетапно Тай Отоши. Изпълнява се чрез първоначален лек ритник на вътрешната страна на противниковия крак, за да го разбалансирате. В други ситуации можете да кръстосате ръцете на противника, докато изпълнявате хвърлянето. При извиване на ръцете му, противникът ви губи равновесие и съпротивата му се прекратява.